24 май, денят побрал в себе си вълнението на всички, прекрачили училищния праг. 24 май, денят събрал духовната енергия на нацията и възторжения ек на празничните кампании. Първолаче, гали мисълта ми и влива радост в моето сърце. Първолачето огрява и деня ми със своя изгрев малко личице. Днес най-развълнувани са малките първокласници. Нека поканим тези малки чаровници да ни зарадват с това, на което са се научили през своята първа година в училището. Бе тиха есен, капиха листата, звънчето пееше с криятен глас, отворихме страхливичко вратата и влязохме за първи път в клас и мислехме си нищичко не мога, не знаехме едно и две дори дали учителката ще е строга, дали другарчетата са добри. Буквите изучихме и вече знаем с тях да пишем и четем. С буквите отиваме далече, с буквите се учим и растем. С буквите започваме другарство, най-добро другарство до света. Те ни водят в приказното царство на чекмото и писмеността. Празнична радост в гърдите напира, в сърцето ми детско едва се побира. Венци сме обили с божур перуника, с люля цибели и горска иглика. Че днес е празник, голям се народен, на двамата братя Кирил и Методи. Слава вам, творци велики, на славянското писмо! Вие очите ни разкрихте за наука и добро. Вие в книга претворихте звънкогласната ни реч и трудът ви се разнесе надалеч и надалеч. Всички цвете помножете пред свещения им лик. Подвигаем да прославим, подвигаем тъй велик. Върви, народе, бразудени към светла банина, върви, с книжността сила нова, съдбините си поднови, върви към мощната просвета, световната борба, върви, от възраст неизменна ходен и Бог ще те благослови напред. Напред науката е слънце, което душите грее, напред народността не пада, там, дето знанието живее. Всеки може, всеки знае своята буква да познае, ала я вземи буквара и от приказката стара два-три реда прочети. Ей, какво ще кажеш ти? Сложна работа е тая, аз по себе си го знае. Сричах половин година, най-трудното отмина. Вече мога като батко да чета спокойно, гладко, ах, направо със страхотно, първокласниче, грамотно.